Здравейте, уважаеми зрители! Може би се чуете какво се случва зад мен. Ми случват се интересни неща. Затова заемете вашите места, седнете там, където ви е най-удобно, а не като мен върху масата. Не ти ли е удобно там? А това тук до мен е онова момче от снощи. Ако не го помните. Здравейте, уважаеми зрители, драго ми е. Добре дошли в третия сезон на Chiplay TV. Радваме се, че сте тук с нас. Да. Тъй, че ако не сте забелязали, уважаеми зрители, върху моят стол бяха подхвърлени много интересни доказателства за това, че Let's Play Пловдив ще бъде нещо извънземно за всеки един, който дойде да посети нашето събитие. Ето, че тук пред мен е един страхотен, невероятен лаптоп. Наистина е як. Да. Гледах ти видеото в тубата. Доволен. Хареса ли го? Да. Гледа ли го? Да. What? Е, of course. Да кълни си. Да клявам се, че го гледах. Добре. Ти луд ли си? И косото каза, че е готин. Съм хепи. Вътрешно ми е готин. Да. Let's Play Пловдив. Значи, какво ви казахме? Обещахме ви, че ще ви разкрием най-яките газари за Let's Play след паузата. Да. Естествено, това ще се случи. Време е да представим нашият нов, вече изключително memorable партньор във всеки един ивент, който сме направили от началото на 2017 година, а именно нашите приятели от Omen by HP. Hewlett & Packard, ако не ви говори нищо, значи HP би трябвало да ви говори. Е, Omen е тяхната гейминг серия, които вече с най-новата серия произвеждат не само лаптопи, произвеждат десктопи, портативни десктопи, които се разглавят. И нещото, върху което ще наблегнем днес, а именно монитори. И то на една изключително добра цена, много добра. Изключително добър дизайн и, разбира се, желаните от всички 144 Hz, уважаеми зрители. Точно така. Тези 144 Hz са нещото, което мога да ви кажа, че е невероятно добро. Значи, до последно не бях билиевър. До последно си викам, 60 Hz, 144, няма значение. Но има. Сега съм с 144 Hz в момента в нас. Ще се върнеш ли на 60? Човек. Ще бъдеш ли пезант на 60? Цъках Battlegrounds в нас. Няма много FPS, но има над 60. И е мазно. Играя Battlegrounds тук, на много по-хубав компютър, отколкото в нас. Но монитора не е 144 Hz и все едно ми лага. Да, аз сега играх на лаптоп. By the way, нали, знаете, скоро ще има газари. Но най-якото нещо е, че пък вие собственоръчно ще можете да тествате десктоп машината, която ще бъде доста цепена на HP. HP се погрижили за това да има страхотно място за всички фенове на Omen и на тяхната гейминг серия, в което да можете да тествате любимите си игри. Каквото поискате, ще има почти инсталирано на лаптопите. По-скоро напишете в коментарите, ако гледате в това, защото Twitch чата са точно така, ще можете да ползвате, т.е. ще можете да се насладите на такива лаптопи като този, именно 15-ката, ще можете да се насладите на малко по-готината 15-ка, която е с по-хубава видеокарта, ще можете да се насладите и, разбира се, на мониторите и всеки един от вас ще получи страхотен подарък. Какъв? А именно супер готина мешка, която е с логото на Omen, както ще има много силиконови гривни на Omen татуировки и, разбира се, една специална изненада, която няма да ви кажем, защото тя ще бъде изненада за всички, които ще дойдат на Let's Play Пловдив. Да. Другото интересно от от HP ще бъдат, разбира се, и тези монитори, за които си говорихме, точно които иска да кажа. Те ще бъдат и на Main Stage. Да, точно, че ще бъдат на Main Stage. Значи, до сега имаш един монитор, който постоянно разправяхме, че е най-евтиният 144 Hz. Е, това вече не е така. Това вече не е така. Има по-евтиният 144 Hz. И е по-красив. Братле, и е по-красив. Заклеям се по-красив. И е със същата матрица. Така че няма да е по-евтин, не е така за без причина, просто е по-евтин. Да. Нека обаче... Случайно само да кажем, че ще го има в Chiplay BG, именно след около... Опа, още сега го има. Да. Обаче след около седмица 100% ще бъде и намален. Най-сцепеното е че много скоро, за тези от вас, които не знаят, Gplay BG навършва, има юбилейче, много интересно, много интересно юбилейче, на 5 годинки ще стане любимият ни онлайн магазин, свързан с гейминг, периферия и хардуер. Естествено, там ще забележите много нови неща, а всички до момента ще бъдат на доста интересна цена. Да, най-вероятно и този монитор ще попадне. Един бог знае в тази промоция, вие ще се сцепите. Ще... Да, аз лично мисля да се възползвам от тази промоция, специално ако монитора падне, защото аз вече
Наистина ме болят очите от моя, много сериозно. Че той е стар? Еми, да. Okay. Мисъл, старичък си. Сега не е някакъв супер стар, обичам си го. Не ме е предавал никога, by the way. Но друго си е вече... Да, Празвика един път ще прави. Шишо, бакшишо, ти ли си, бе? Както и да е. Значи, какво ще се случва на Let's Play е моя въпрос. Да. Ще може да си играе с нас. С мен, с Зинк. Чакай да довършиме само за... HP? За Omen, да. Ама ще цъкате на Omen-ите? Да. Ще видите колко ще е яко. Вече в магазина на GPlayBG ще се появят, т.е. се появили и двата модела монитори да, на Omen. Ние можем обаче да, по-якото да нещо е, че вие ще може да ги видите и в Пловдив. Моля? Можем ли да видим двата монитора? Естествено. Не можем. Разликата... Нямаме готовност. Окей. Имам бе, имам си всичко. Ама ти трябва да ме пуснеш да виждам. Разликата обаче, уважаеми зрители, между двата монитора е, разбира се... Каква е? Разликата между двата монитора е, разбира се, инчовете на монитора. Както знаете, аз смея да твърдя, да, т.е. да си позволя за последен път, може би за първи, да говоря от името на No Thanks. Той също е фен на 24-инчовите монитори. Всичко на 24, на мен лично ми идва малко повече. Обаче на мен лично 24 ми е перфектният размер за гейминг монитор. Да, мониторът, да, на точно, който значи работя, ти си в нашата банда. Мониторът, на който работя, е 27-инчов. И сами виждате разликата и в цената. Обаче аз това не го казвам заради цената, но на мен лично 24 ми е перфектно, за да играя нещо. Защото да, няма нужда да си мести врата. А само очите. Ще представя каква е разликата между двете. Не. Те са две супер есеншъл разлики. Какви са разликите? Едната, която лично за мен е доста интересна, има специална технология, естествено отново си има G-Sync-а, mm-hmm, който си е вече някакъв по дефолт за всички монитори, ако не е G-Sync, е там на AMD FreeSync, да, и после Zinc Sync. Виж колко е яко Zinc Sync. Zinc Sync. Да. Няма значение. Вторият монитор, който е 27-инчовия, mm-hmm, е 165 Hz. Wow, а не okay. 144. Но той оверклоквали се от 140. Да, четох и всъщност това е, това е при някакви определени обстоятелства. Ще може да, в смисъл, окото ви да забележи мъзнотията, която ще ви сервира този монитор. Другото по-интересно нещо, с което се различават двата монитора и за това цената е такава и е толкова различна, е, че единият е Full HD монитор, демек 144 Hz-овият монитор е Full HD, а този, който е 27-инчовия, който е 165 Hz, да, е 1440p. Да. Нали? Да. Той е Ultra HD. Обаче пак е TN панел, нали? Да. Добре. Не е IPS. Да, сега ще кажа за тези от вас, които ще кажат, има IPS монитори, които са 1440p и са 144 Hz, обаче... Но този е 165 Hz. Примерно, да. Високи херци, IPS матрици, пак са 1440p. Имат такива монитори, но те имат много light bleed. Реално от ъглите им, от четирите им мъгъла, си вижда светлина и не са чак толкова яки, колкото си мислите. Има IPS монитори за много повече пари, които вече са много добри. Обаче да, те са за много повече пари. Да. Помежду другото, ето тези лаптопи, които вие ще видите, на новата серия на Omen. Абсолютно всички са с IPS матрици на дисплеите си. Тъй, че ROX. Ще да, видим много интересни е неща. Да, да, ще видим много интересни неща от тях. В интерес на истината, дори са изключително безшумни за това, което всъщност им се причинява примерно с игри като Players Unknown Battlegrounds, но за това ще си говорим някой друг път. Да, някой друг път ще можем примерно наживо да го тестваме. Да, лаптоп. Сега обаче е време да кажем, че тези компютри, освен че ще ги ползват някакви играчи, за които ще разберем в следващите няколко да, седмици. Сега ще разберете. Да, ще разберете и нещо друго. Ще имате шанс и вие да ги пробвате, но не просто да ги пробвате на щанда на HP, но да ги пробвате и на главната сцена на Let's Play Пловдив. Как, Стаки? Как? Когато влезнете, трябва да платите 5 лева вход. Входът е за да влезнете в панаира, а не, не в за да Let's влезнете Play. В Let's Play. Да. Когато влезнете в панаира, сивате в ляво и тогава сте на Let's Play. Затова ще има отделно видео и картинки как да влезнете и как да стигнете. И когато влезнете в палата 10, където е Let's Play, там ще ви посрещне едно много красиво момиче на входа и ще ви каже, искате ли да играете също героите на G2TV, Zinc, Stucky, No Tank, Digi и така нататък, или не искате. Ако искате, оп, взимаме ви билетчето, тагваме го, че искате,
и отивате в една урничка. Реално вашето билече отива в една урничка и когато прекрасният Зинк се качи на главната сцена, ще изтегли някой от урничката. Оп, еди кой си, еди кой си, тук ли си, тук съм, сповяли на главната сцена. Така всички имат еднакъв шанс да играят, а не реално когато някой се качи на главната сцена от нас и да има, да. Дигнете си ръката, за да, да играете. И има какво си изречение, гледаме в очите и да. Не ме извика. Да, има, нали, реално искаме всички да имат еднакъв шанс, така че така, така преценихме, че е най-честно с една урна, където вие вкарвате билетчетата да, и така. Има и друг елемент, с който рискувам да издам доста от интересния контент, който се случва на мейнстейджа, но освен, че ще можете да играете срещу мен, Стаки, No Thanks или Дон Брутар, вие ще можете да играете и заедно с някой от нас срещу да. Другите. Да. Което означава, че абсолютно и 10-те компютъра ще бъдат запълнени с точно така. Вас. Да, постоянно ще си играе. Постоянно ще си играе и ще има много игри. Ще има игри, за които не сте очаквали. Да. Че може да играете, особено пък на Let's Play, още по-малко пък с толкова много FPS. Ще има и на такива херци на монитора. Отвъд забавлението, да. Наречено гейминг. Да, да. Абе, ще бъде много яко. Измислили сме ви много интересна програма, обаче не, ще ви я разкрием финално в следващите предавания. Да. Реално днес е време за другият наш спонсор. Да, време е да обявим и другият наш спонсор. Кое? Ти вече го каза, бе, брат. Не знам, аз имам чувството, че ти... Аз съм Инк, ти си Янк. Ти си Янк, аз съм Инк. Не съм толкова хайп, хайпмен, колкото вас, господин Зинк. Да. Давайте. Ето, човече, Стаки ви каза, следващият наш партньор, който ще се изцепи много готино и ще се изтупа с най-интересните си, най-новите си продукти най-новите. На Let's Play Пловдив е, разбира се, едноименната гиганта. SteelSeries. SteelSeries. Стаки. Да. Добре. Датската компания, която всъщност е американска вече, ще стане част от Let's Play и ще покаже най-новото от своето портфолио, а за тези от вас, които не са разбрали, абсолютно всички нови модели, мишки от SteelSeries са с изцяло нов сензор. Който е? Който е holy shit сензора. Добре, бе, те всеки път казват, че е holy shit сензора. Още по-яко да, обаче това вече не е китайски сензор, който го пляскат на всички мишки. Сес? Добре. Не е Avago и така нататък. Да, 3310. 3310-ката е супер, бе. Аз съм свикнал с него и само тя е супер готина, да. Обаче, примерно, тя няма нищо общо с тая на Logitech. Но това е няма. Много яко да направим, okay. Да направим някакво сравнение. Мен затова даже Logitech не ми е толкова удобен. Но това е съвсем друго. Да, нали, в момента не ми е толкова удобен. А, да. А ти цъкаш с G-Pro, което да. Пък е съвсем различно. Да. Но, както казах, освен че SteelSeries ще покажат най-новите си модели, именно Rival 310 и разбира се, легендата, която всички си мислихме, че ще умре, но тя не умря и напротив възкръсва, а именно Sensei. Ще се появат изцяло реновирани и ще бъдат с чисто новия дизайн на SteelSeries и наистина ще, според мен, отново ще завладеят сърцата на феновете, които вече почнаха да припознават любимите си модели на SteelSeries в други марки. Ние имаме готовността да покажем 3310 как да. Изглежда, а който иска от вас може да я пробва на Let's Play. Ето така... Не 3310, а 310. 3310 не мога да покажем, защото Nokia не са... 3310 е Nokia-та, да. Но както и да е, 310 на SteelSeries, ето. Това е мишката. 310 бе, брат, не 3310. 310 казах. Аз казах Rival 310. Както и да е, слушайте сега. One of a kind. И първата истинска eSports мишка с гейминг сензор. Еди, какво си отдолу има някакви статистики, които трябва да се докажат. Така от сайта им няма ги повярвам. Но все пак може да се уверите от Let's Play, когато може да дойдете и да тествате мишката. Както виждате, отляво има някаква гапова повърхност. Очевидно сигурно, за да е по... Пичага, ти въобще не си в част с тази марка. Нека аз да кажа, искаш. Както виждате, SteelSeries са се получили от няколкото Epic Fail-а, които направиха последните няколко модела. Именно с тази грапава повърхност, която всъщност е гумирана, беше гумирана в първия Rival, който трябваше да даде новото начало на SteelSeries, но той фелна не особено силно. Не, нали не ме, не ми се обиди, бе, Бепчо? Сповядайте, кажете не, аз за... Аз просто искам да си кажа, аз много обичам... По принцип всички ревюта на SteelSeries се ги прави от ти, да, съгласен съм и затова знаеш, да. Не, аз просто ги... Да, бе, да, не. Не,
Аз се опитах просто да го направя закачливо, а ти не да го... Да Let's go! И какво okay. замислят още? Та, не беше писта интересно. Та, да, якото в случая е, че те за първи път взимат, нали, тежък decision, в който сменят всички материали на новите модели, правят ги с доста по-скъпа пластмаса, правят ги с доста по-скъпа технология на осветляване на скрола и разбира се, че плюя вече, не инвестират в, тоест, как да кажем, в измислянето на техен си сензор. Както знаеш, в последните няколко години, особено през последната година, всеки един от големите производители на гейминг периферия... Преферия да си направи собствените неща. Да, иска собствени свичове, собствени... А това е Nokia 3310, преди малко ще видите на екрана. Та, реално това, което всъщност SteelSeries изключително много загуби, е това, че те избягаха от формата на Сенсея, която пък преди Сенсея тази мишка се наричаше Ксай. О, да, помня. А преди Ксай се наричаше Intel 1.1. Ето вижте профила на тази мишка. И затова много хора припознаха формата на Сенсея в тази на примерно в ZA серията на Zowie, в FK серията на Zowie, в 400 серията на Logitech, в Dead Adder серията на Razer, в и куп други. Но ето че още отново... познавам хора, които играят с Sensei, да. Оригиналния, да. И още си работи мишката, обаче казват и аз не искам да сменям, с тази мишка съм се свикнал. А ти знаеш една много... Трима души знам, които са така. А нали знаеш една много интересно нещо за Сенсея? Не, кое? Защо никога не е произвеждан оптичен. А, не. Той е само лазерен. Той е само лазерна мишка. Защо? Нямам представа. Добре. Нямам представа, но там не можеш да разбереш, че е лазерна мишка. В интерес на истината, уважаеми зрители, друго, аз понеже наистина много харесвам марката. Да, сега ще говорим и за това извращение. Ако наистина ви е интересно, някой път не се мога много да разискваме на тази тема. Аз съм много тежък фен. Първата мишка в света, която има LED дисплей, да, знам, помня. Е точно Сенсея. Да, знам. Който в момента, чрез най-новият engine, т.е. чрез най-новия софтуер на SteelSeries, дори на старите Сенсеи вие вече може да манипулирате този дисплей и да напишете каквото си искате. Найс. Nice. Да. Тоест, ето, примерно на моя сенсей отдолу пише Zing вече, което е Рокс, нали, много ме кеф. И мога да си напише, примерно, ех майко, е така. Но, ех майко бих казал, когато ви кажа следващото нещо, защото аз наистина за това нещо бих убил гумено мече или цял пакет, че е бомбер. Че само малко, къде ще можеш да пробват SteelSeries нещата? Естествено, че на Let's Play Пловдив на щанда на SteelSeries. SteelSeries ще има, да, специален бут, на който ще можете да дойдете и да тествате най-новите им продукти. Преди обаче да скочиме към извратеното PC, искам да кажа друго нещо много важно. Освен, че те вземат много, много така готина, как да кажа, мисля, нова посока в продуктовата си линия, това направиха и с Siberia. Знаете много добре, че слушалките Siberia години наред бяха, може би Siberia като име беше много по-познат, отколкото SteelSeries като марка. Ето ги тест от теб. Да. А ето, може да отвориш даже. Всеки да един знае бялата Siberia, всеки знае оранжевата Siberia, всеки знае Siberia от старите хора. Покажи. Да. Покажи, никой не знае. Ето ги тук са Siberiaите. 100% ги знаят. Но последните 10 опита на SteelSeries бяха тежък фейл, значи... с името из бранда Siberia. Да. Та. Мисля, слушалките са адски красиви, но просто като звук, като звуков диапазон не са най-доброто нещо. Нали, са изкарват звук, може да слушате музика, може да цъкате. Да, буквално дизайн им е веднъж, в смисъл толкова е революционен, че те буквално изкараха 10 модела на гърба на оригиналната Siberia. Да. И смея да твърда, че само няколко от тях бяха окей. И то не бих казал, че са даже супер. В момента обаче SteelSeries направиха нещо много интересно и нещо, което вие ще видите на Let's Play, и аз лично нямам търпение, защото дори и аз съм го тествал, е изцяло новата им серия слушалки. А знаете, че аз съм много влюбен в тази тема. За слушалки, да. Всякакви слушалки. Влезнете в YouTube канала, там е фулса слушалки. А тези слушалки, между другото, най-готиното е, че те вече бягат от това, което са правили SteelSeries до момента, а именно кръглите наушници.
те отново се връщат към елипсовидните, това с което познаваме и уважаваме много. Sennheiser, AKG. Да, всички качествени слушалки, да, като аудиослушалки, звук, с елипсовидни. Ето че и при новата серия на SteelSeries те са елипсовидни. Тя се нарича Arctis и се предлага в три варианта, което е супер просто. Arctis 3, Arctis 5 и Arctis 7. Като разликата между трите естествено е entry level, mid level, който свети е RGB. Той първият е RGB, но втория просто е 7 плюс 1 surround. И разбира се Arctis 7, пичове, който е всичко това, но е и wireless. Wow, wireless. Да, тъй че наистина аз нямам никакво търпение да дойда Let's Play и една от стотиците причини е това, че ще мога да пробвам Arctis. Всичко това събрано на щанда на SteelSeries и подплатено с най-яката, най-любимата, най-зверската, най-чудовищната кутия на този свят, която аз просто искам, но 350 кинта са ми още невъзможни. Вижте само, вижте за какво става въпрос. NZXT Hyperbeast. Само да ви кажа, че всяка една кутия Hyperbeast е Limited Edition, т.е. тя си има личен сериен номер, който ще откриете вътре в кутията. Mm-hmm. Можете да си избирате. Благодарение на Bally Computers вече може да намерите Hyperbeast серията на NZXT и на българският пазар. Ето, 349, обаче ако се замислиш, братле, тая кутия е уникат сама по себе си. Само да ви напомня, че SteelSeries имат и Hyperbeast линия, т.е. имат Hyperbeast Pad и разбира се Hyperbeast Rival 300. Да, така че ако някой иска да си запълни и да си финишира комбото от Hyperbeast неща, особено ако имате Hyperbeast AVP, примерно, или там, да, брато, такива скинове. Ти тази кутия знаеш колко е яка всъщност, на живо колко е. Еми ще видя на летсплей, не знам. Ти видя кутията, която като сглавяхте NZXT. ОСПЦ-то, каква е разликата между NZXT и всички останали? Да взема ли да покажа? Не, няма да взема. Няма да взема, ще много е голям. Тук. Нали видя каква е разликата? И осветлението, и осветление. И материалът, и материал, и копчето ти копче, USB ти USB, вътре мястото. И цената ти е цена. Ема брат, то не става, разбираш. Няма как. Казвам само. Все, трябва си да си платиш пари. И ми хубавото си струва. Да, ми хубавото си струва, да. Така е, бе. Признай си. Признавам си. Кажи ми, кое е скъпо нещо, което си купил и е било булшит. Едно. Скъпо нещо, което е булшит? Да. Хо-хо-хо. Дай хит ми. Хо-хо-хо. Аре, бе. За компютър. Айде, да сведеме до минимум. Чая, че сетих за нещо, ама аз не че съм си го купил, ама се тая. Кажи не. Не, кое е SSD, предполагам. Не. Ами? Няма значение. Добре. Сети се за едно друго нещо. Не. Не за процесор. Не за процесор. Няма значение. Но в света на технологиите, особено при компютърните части, нещата толкова са се развили, че цената отговаря на качеството. Защото има много висока конкуренция. Когато... By the way, кога ще ни разказа за това бебенце тук? Че знаеш колко хора? Това е същата кутия като моята. Е, сега след малко само да пистеглим някой, който трябва да спечели шапка. Добре. Да. Време обаче, уважаеми зрители, защото много се разприказвахме. Нека да обобщиме. SteelSeries и Omen by HP се включват ударно в Let's Play. Разбира се, Omen by HP ще имат една страхотна, не просто будка, не просто щанд, ами зона, в която ще могат да пробвате тези страхотни лаптопи с най-новата генерация процесори, с най-новата генерация видеокарти, с IPS дисплей, плюс десктоп машини, монитори и още куп други може, нови периферии. Можеш които... да го дигнеш с една ръка лаптоп? С една ръка? Да. Ето мога да го дигна. Ето. Това е. Да, не съм някакъв здрав, нали да кажете. Може да го отвориш с една ръка. Затвори това и отвори с една ръка. Ами, мисля, че го пробвах това нещо. Да. Добре. Да, и мен това много ме дразни, ако го отворя и той си тръгне да се дига. Да, и дъното част се тръгне да се дига. Да. Другото нещо, което ще може да се насладите е, разбира се, тяхната най-нова периферия, която е в тясна колаборация с кого? С следващия ни партньор, а именно SteelSeries, които ще бъдат отново в България, които отново ще покажат най-новите си неща и разбира се, аз нямам търпение да пробвам тия Arctis слушалки, бате. Човек, да. И аз, а те са такива, сеща се, те нямат нищо общо с другите на пазара. Нямат абсолютно нищо. И всичките са текстилни пичове, искам да държа да отбележа любимото ми, текстилни наушници. На мен ми се стори, че нали, не че копират, но Fresh & Rebel дароха една мода,
която е на по-нестандартни неща, които mm-hmm. може да се използват не само на... Ти виждал ли си го артиста, брато? Не, не само, че може да се използват на компютър и така нататък, може да се използват и навънка. Да, и най-як... не да си такъв супер ненормален да, с... А най-якото е, че на LED Play ще мога да пробвате и най-новите им цветове, някакви червени, сиви, имаш да. Dota Edition. Има някакви такива скандални неща и, да. И тия лепенките, където са ти вътре, т.е. под платата на диадемата, мога да си я сменяш. Абе, е супер сепените неща. Лудница. Затова, пичове, идвайте, SteelSeries, Owned by HP, Let's Play, 25 септември до 30, всеки ден, everyday, от 10 до 5, 6, 7, даже в сряда ще е до 10, е така и ще е да. Без пари. Елата, има награди за всички, а сега наградите, които ще раздадем, разбира се, от нашия генерален официален клубоспонсор. Само едно ще изтеглим. А? Само едно ще изтеглим. А кое ще изтеглим? Две са наградите за днешното предаване. Изтеглим долу пише в лището, което трябва да изтеглим между другото. Шапката или раницата. А мисля, че шапката трябва да изтеглим. Кое е лище, бе, брато? С програмата. Шапката ще изтеглим. Няма лище с програмата. Ага. Сега, пише, сега теглим шапката. Пише, че теглим шапката. Аз дадем тази чанта, брато. Чантата ще раздадем по-късно. Ами тази чанта след... събира 15-инчов лаптоп. След Gamescom И е доста здрава, бате. Мога да я носиш така, мога да я носиш така, мога да я носиш така. Маре, за нея ще разказваме. Има лудници, вижте, да. Вижте какво е вътре, бе, бате! Камуфлажче? Лудница е, да. Добре, да, обаче да. Сега ще раздадем. Дай, аз знаеш колко много исках така шапка. Между другото, шапката е много яка. Шапката е... Адската. Брат, ще стана. Праз, добре, разиме. Ако някой се чуди как може да се запише, за да ги спечели тези неща, има... Шапката има пост... върви, by the way, с такъв CG-мка. Има пост във Facebook. Да. Така глед, че... Гледайте за какво става просто. Чакай, на коя камера? На коя камера искаш? На която ето искаш. На чакайте сега. Виждате ли каква е? Скандалджи Йово и брат му. Гледайте, отдолу, бам. И ако не вярвате, че е оригинал дъ, защото ние българите не вярваме, че е оригинал дъ, гледайте какво става. А? Пише си. Скандал Петров. Малко не е на фокус, ами аз затем. И после продължаваме, после продължаваме. Кликаха самото нещо, тук пише SteelSeries, сеща ли? И гледайте какво става. На камерата, и да. И като си я сложите и ставате супер, супер яки пичове. Нали, като махнем етикетите, ама няма значение. Кликаш си. Тук ви без това да си скрия плешивото тема. Екстаси. А, сега вече съм 2 идеи по-добър според мен. Което означава непобедим. Ще изтеглим ли човек? Айде. О, чакай. Нашето момче е отново... А, брат, ти си като в игрите, бе. Освен StarCraft. Малко те няма. Малко ме няма. Не беше, защото помислих, че теглим от Facebook. Но не е така. Теглим от Facebook. Теглим от чата явно. Защото в Facebook има два коментара. Да, обаче наистина шапката е много яка, пичове. Аз се ще го... Това е бродерия, не е някаква штампа. SteelSeries, ето Black Logo Cup. Тук пише колко пари, бе. Пише ли? Ти нормални ли са, бе? 5 лева ли? Само 5 лева е. Пичага. О, фак, обаче има още един коментар. Някой друг коментира. Но както и да е, явно трябва да изтеглим от чата, защото гледайте, вие сте хората, които гледате предаване. Winning is everything, както са казали SteelSeries. Не ли тази камера? Гледай си я, гледай си. Аз съм като рапър, брат. Ей! Да подкарвам ли римата? Пускай римата! Тук сме аз, Прас, Стаки и сме тримата. Тримата. Не, аз нямам дума. Скоро идва зимата. Добре, значи за да спечелите искам шапката. Искам да си запаля в Дубай камината. За да спечелите шапката трябва да напишете нещо в чата. Да. Борим до 25. Защото не можем да спрем и трябва да кажем още един куплет. О, добре. Да, напишете нещо в чата, за да се запишете, за да участвате и така нататък. Искам да карам най-новия Chevrolet. Но цената му да не е 125 хиляди. Няма, оттам римата я нямаш. За мен няма проблем, защото съм богат винаги. Изи. Изи. Добре, да, благодарим на всички, които пишат айде и така нататък. Изи, играя Players Battlegrounds, а не Хизи. Но, by the way, шегата на страна, Хизи е с два пъти повече FPS, отколкото Battlegrounds. Е, да, но Battlegrounds сме кеф три пъти повече. Да. Добре, да тегля ли? Е, иска празен ми даде микрофона. Да MC Zing. Защото аз съм шеф, аз так и мен е графона. Ще те оцеля с клавиатурата, е така, шу! Така, ще добре. Ти сложа пак халтурата. Subscriber luck 0, subscribe time без... 0! Не бе, 1 хикс. И така, нека да теглим, roll. И... X-Goalkeeper X. X-Goalkeeper X.
Честито на тебе. Фолуна ли е? Фолуна ли е? Естествено. Не ни е събнал, няма значение. Роко Брута... Брутал. Роко Брутал, да. Аз лично съм го виждал, момчето. Да. Много, много, много готин човек и ни гледа всяко предаване. Аз си мисля за към Дубай заминаване. Най се кажеш заминава. Къде? Към Summoner Rift. Защото Диги е тук с много яки неща. Да ни поразкаже, какво става в света на League of Legends. Диги отново пак е тук. С страшни новини от света на League of Legends направо чук. А? MC Zink. MC Zink in the house. Чао, MC Zink. Чао, уважаеми зрители. Връщаме се след супер малко. Мега кратка пауза. Да. Здравейте, уважаеми зрители.